Може ли да сложите? Затова свалите. Вие или господин Сираков? Първо да кажа, аз нямам Няма какво да казва. Първо свалете фанелката. Свалете фанелката на Левски, да не сваляме ние. Ние ще Фанелка свалим на проблем. на Левски ще сваля тогава този, който ние преценяваме. Това е. Цирковете в тази нашата ситуация са безкрайни. Ставаме по-зле от не от свинете ни, от не знам от кой. Няма как да се случат нещата. Аз то... Слушайте, са нещата. Ицо, спокойно. След 5 секунди ще те свалиме ние. Аз ще сваля, да ме интересува, как ми се сещаш. Ме интересува мене, бе. Тежки са нещата, вярвай ми. Тежки са. Според тебе това ли е начин? Добре, това ли е начин? Сваляй фанелката, тия вече написани, сваляй от това. Събличи е тази фанела, бе. Събличи фанелката, сваляй фанелката. Събличи фанелката и може да тръгваш. Събличи фанелката. Събличи фанелката и си тръгваш. Фанелката на мене, Няма да носиш фанелка на Левски, разбрали бе. Няма да носиш фанелка на Левски. Няма и това. То чубар няма да носиш фанелка на Левски, бе. Що махта славиша, бе? Що махта славиша, бе? Тази фанелка, бе. Дойдохте да си правите цирковете ни, бе. Айде, бе! Елко, ни бе! Ще да останеш